Rushichka miła. What's up, Cross? How are you doing? Happy holidays to you too, and thank you for the DM. I just saw it on the Discord. It's very kind of you to send me one. Печеш врат, че трябва да се яде. Не си ли ял? Какво се случва? Чакам да се посъберем още малко хорица и да започнем да се наместваме. Че имаме много неща за правене. Ело, здравейте, здравейте! Как сте? Какво става? Влад Гамбиче, здравей на теб, здравей на сестричето, здравей! Разбира се, have a Christmas hat on. No, she can't really do that. I can't really do that with her, it's impossible. Какви ще са тия awards? Ами сега ще ви обясня какво ще правим днес като основно събитие. Което ми напомня, че не съм си извадила списъка с нещата. Прегледах Twitch Recap-а и погледнах какво се е случило на канала през изминалите 365 дни и си направих труда да ги съобраза нещата с данните, с които сме снабдили Twitch, и имаме няколко категории, с които ще наградим различни неща, които са случвали. Разбира се, ще има някои специални наградки за хора от комьюнитито, за които успях да извада някакъв вид статистика, тъй като ми се искаше нещата да са проверими и да не са нещо, нали, по лични така предпочитания и така нататък. Исках просто всичко да е ясно, чисто и така нататък. Каквото успях да свърша, го свърших. Не съм сигурна, че за всичко успях, но като за първи път мисля, че ще се получи. Освен това, ако забележите, има една нова... какво си поръчате току-що? Има една нова поръчка с листенца, която струва 5000. Която позволява да ме накарате да обезглавя един шоколадов дядо мраз. И следователно току-що беше използвана едната от 5 опции да се направи. Имаме един дядо мраз, който ще си загуби главата. Само 5 съм сложила като лимит, просто защото не мисля, че бих могла да изям повече сладко от 5 за време на стрима. Имаш немалко точки. Има лимит, има лимит. Ето го дядо мраза. Ето го дядо мраза. Между другото е доста симпатичен. Жалко. Жалко, че ще му се случи това, което ще му се случи. Изпълнено. Замина. Амено. Междуто не е лошо, Клара. Взех ги от Била. Има доста повече в кутията от 5, но... Но да, това е една малка заигравка, която направих за днеска. Точно на време за екзекуциите. Здравей, Боби, добре дошъл. Ох! Коста! Ти си идваш с логото, добре си дошъл на канала.
Това, което ще... Това, с което ще започнем е... Това, че си направя екрана на фулскрин. Окей. Оп. Това не беше за вас там, екранчето. Окей, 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 окей. Така, да видя как ще го направя сега това. Няма цена на света. Нищо, никой нищо не плаща с сестрички. А и аз те уверявам, те ще съдат обезглавени, докато нямам на кого да ги дам. Някой ще дояде тези дядобразовци. Една хапка и ще усмуквам половин час минимум. Ай, не мисля, не, между другото, реално погледнато, тези неща няма как ти навредят на релева. Това са буквално три хапки тънък шоколад. Малко е смешно. Чак толкова. Така, ще започнем с... според Twitch, кои са пете... кои са петте най-гледани игри на канала през изминалите... кръгото се брои за релеф. Бар релефа на типичния българин с шкембенцето. Е така. Застава и е тука. Ууу, полянка! така. Една плочка. Леко подута. Леко подута плочка, ето така от тия, дето не са добре залепени, има много влага отдолу, не е изчакано да изсъхне и при първото къпане на някой дет много запарва банята и тя се подува. 4 кила отслабна от Георги и това добре ли или лошо, защото аз отслабна с 4 кила мисля, че ще стане много зле работата. Добре. Добре, Жоре, окей. Така, според Twitch, чакайте да видя как съм се тъпнула сега. Трябва да си скри лицето от тук и да го покажа тук. О, oh my God. Да, окей. Okay. Ела. А така, браво, миличка. Добре, ще върна голямата камера. Даже могат да остават две камери. Вижте кой дойде. Най-любимото коте на всички. Оп, оп. Ау. Ела, мило, ела. Мърси. Ела, мило, няма да те вдигам повече. Ела. Добре, сърди се. Перфектно. Така, да ще започнем с топ 5 игрите, които сме цъкали според Twitch. И 5 игри по принцип са... Защо ми пуска тая кака?
основното нещо, което така исках да направя, е да... Не ми се отвари на този екран, бе. Ох, да го... Извинете. Мърси надраскала стола стабилно. Ами стола беше започнал да се бели на седалката още преди да я взема, така че не се сърди на котето. Не знам дали имам изобщо записи от Disco Elysium, но на пето място е Disco Elysium. Имам записи от Disco Elysium. Ето. Сега ще може да го... да видим някакви рандъм записи от Disco Elysium. Тога се бях постарала с камерата да я сетъпна, да прилича на... Но със сигурност направих добро решение да взема озвучената версия на играта, защото иначе беше доста... Bullshit. Space камера. Това баш накрая. Но в някакви моменти толкова много четене и слушане, дори въпреки че някои неща не трябваше ги чета, определено ме докарваха до маниакални състояния. Физиономията ми сама го казва. Може ли да скипнем? Can we skip to the good times? Да, определено. Определено Disco Elysium е нещо, което и аз много му се насладих и с удоволствие бих го гледала допълнително. Та, това е на пето място. На четвърто място в нашата категория е Just Chatting, където ще влезе и това в случая, което правим. Просто защото нямам и на идея. Missing the red feed. Yeah, that's quite true, actually. You're on point here. Да, след Just Chatting е Zero Escape една от игрите, от които със сигурност виждате, че нямам никакъв запис запазен. Which is a bit sad, обаче като цяло на мен не ми бяха някакви топ favorites. Защо не видим клипа? Защото имам супер много клипове, които не съм обработила и просто седят експортнати. Режа някакви части, бирах бекове, изчаквания и такива неща, ако са твърде дълги, така нататък, не съм схванала да го направя. Когато клиповете ти са по 7 часа дълги, става много досадно, защото не можеш да си ползваш компютъра докато рендера в някакъв момент и накрая крашва програмата и пак ще трябва да го направиш и така нататък. Втората игра, която е по гледане, е AI The Somnium Files Nirvana Initiative. Която имаме материал за гледане. Защо не плащаш някой да го прави вместо тебе? Защото Twitch не може да издържа заплата на някой видеоедитър. Аз съм казал, че Twitch е самоиздържащ се хобби проект. Тоест, ако финансите на Twitch стигат само и единствено да купа евентуално някои игри, това се получава. Това е играта с половинчатите убийства. Няма донейшени отворени. Никога не е имал на канала донейшени. Но дай то гледате, това е 6 часа, другото е 5 часа и така нататък. Ми да ти кажа, не е изключено. Може, ето тук има нещо странно, може и да има някакво зад него. Тия хубосници, дето се оказа гаси забърканата игра. Да,
Но със сигурност първата игра беше по-моето нещо от тя, тая поредица. В втората имаше твърде много романтика и твърде много абсурдизъм. Там определено си пада по жени обаче. Тя я прегърнала, пъхнала се между гърдите и се радва на любовта и топлината. Ти си мъж, не може да си между гърдите. Като цяло инвайрмента на играта е окей, но като второ не бих казала, че имаше кой знае какъв ефект цялото нещо. А, тя се сетила. А някой в класа е разкодирал съобщението. А, Шома е детето на водещия. Yes, бе. Сега ще се върнем при оня. Но, общо заето, това е втората погледаемост игра в канала за тази година. И първия погледаемост, естествено, е Hogwarts Legacy-то, което щем не щем доста обра лаврите и доста се накефихме на нея. The new Twitch meta having a black bar across your camera feed. I have no idea what's going on. Здравствуйте, Андраче. Здравей, Атомче. Точно гледаш пак филмите. Защо съм момченце в играта? Защото ми харесва да гледам момченца. Това е едно шорче, което не съм публикувала. Защото ми харесва да гледам момченца. А, публикувано бе. Защо съм момченце в играта? Защото ми харесва да гледам. Но като цяло от Хогвартс имам мисля цялото изиграване. И в някакъв момент ще... има вариант да станат публични тези записи от водовете. Кога ще бъде това, не мога да ви кажа. Hogwarts is getting expansion. Well, hopefully it will be the Quidditch Cup. I think many people are waiting for it. Не знам как бихме могли да скачим горе. Със сигурност би трябвало да докопаме. А, здрасти! Дико, здрасти! Дрямката си ляга добре, тъндърче, приятна дрямчица. Да, това е първото топ нещо в днешния ден. Уважаемия стрим на Hogwarts Legacy, бидейки най-гледаното нещо на канала. Аз го очаквах със супер много интерес. Много се кеф, че успях да го стримвам. Много се кеф, че успях да го разцъкам. И като цяло... Нямам загубени фреймове, имам само един загубен фрейм през целия стрим, което няма никакво значение, така че да, проблемът е в теб, Шор. Аз съм огромен фен на Хари Потър, така че и заради мен, и сигурно, вероятно, някой се е хайпнал допълнително. Така, следващото нещо, на което аз искам да обърна внимание е категорията най-употребявани иконки. Така, употребявани иконки. Ето така ще я сложа да се вижда. Заради нея нов комп си купя. Ами, иначе, виж сега, душичко, аз и по принцип имах нужда от нов компютър. Просто това беше един много тачен момент, в който да го направя.
Сети се за професор Трелони, то благодаря ти. Аз искам да си призная, че започвам ресърч за един доста филм акюрет Белатрикс косплей. Като съм доста назад, мислите първо го започвам този ресърч, но съм много хайпната по въпроса и се надявам. Само ком за 5 бона, иначе не е кеф. И вижте какво, аз работя на компютър, така че като цяло не мога да си позволя изостанала техника и професионално. Things just happen. Не е проблем. Exist to disappoint. Сигурно е тази. Не знам, помислете си сега. Пуснете в чата предположенията си на тема, коя ще е топ използваната иконка от Twitch community-то. Моето предположение беше за хай иконката. И ще я пусна и нея в чата, за да я има. Защото в крайна сметка, като ходим и на рейдове и така нататък, и общо взето често си използва хайконката. Ном-ном според тебе и според други. Котката според Стефич, котто мърси. Специалистите да кажат. Да, ти съвсем бил от бой тази година. Абсолютно. Не мога да те коментирам тебе дори. Здравей, добра вечер. Добре дошъл. Абе, че биличката не е от моя канал. Не мога да вия статистики за нея. Добре. Ето сега ще ви покажа всъщност как седи класирането на иконките. Оп! Ето това са резултатите в иконките. Всъщност най-употребяваната иконка, както Стефич и Атомите предположиха, са мърси главичките. След което е моето хай. Нещо много, много ползвате на мърси иконката, което радва и също време с това му обърква. Защото тя е просто гост. След което имаме ном иконката с моето старо хлебче. Това прозвуча много след. Моето старо хлебче. Да, добре. Добре го казах. Нищо не сте чули. Зверски кюте. Сухарче. Между другото, аз отдавна не съм яла сухари. Вие дете ли редовно сухари, дами и господа? Не знам. Нещо ми е далеч от навиците напоследъка. На трето, така на четвърто място е лърки кончицата. Която общо взето беше предположение, но като цяло малко хора я използват. А може и повече да използват. Знаете, че ние сме лърк френдли стрим. Защо не пуснат да тече музичка на бекграунд, кажете ми сега. Забравих да я пусна след като смених идеята. Подозираш, че това с дупето само ти го ползваш. Ами по принцип душицо това с дупето е лимитирана иконка. Мисля. Не съм сигурна, но мисля, че е лимитирана. Така. И последната е Daddy Monk имотката, която само аз сигурно ползвам в целия канал. Аз обожавам. И между другото, толкова се надявах да игра игри, в които се умира, че да мога да я пускате тази иконка. Имаше сигурно през целия 2023 сигурно има 2 или 3 игри, в които има умиране. Stasis Bone Totem беше една от тях със сигурност. Чакайте, че е малко висок микрофон от тях червеното. Така. Така, това беше втората категория. Сега за следващата категория има повече неща за гледане. Да, пише колко пъти са ползвани. Чакай да видя дали мога да...
Не, това е размера реално. То се размазва. За съжаление. Малка картинка, аз я взех директно от Twitch-а. Така, продължаваме с нещо, в което имаме доста да гледаме, и това са YouTube шортчета. Ще ви дам малко повече информация на тема тези YouTube шортчета, които изкарвам в канала си. Всъщност... Всъщност шортовете на канала са клипчета, които вада от... които вадя от Twitch-а. И когато вие правите клипчета или аз харесвам някакъв момент и го направя на клипче, ги качвам и като шортчета в YouTube. Има автоматизирана опция на Twitch, с която това става долу, горе-долу лесно. Има и други апове, с които може да се прави. Най-гледаните 5 шортчета през годината са... Чакайте да видя дали имам категория седната за това. Това не е много полезно, което съм го направила всъщност. Както и да е. Чакайте, че брейн фризнах току-що. Главата ми не побира какво съм направила с тия неща. Мисля, че са се тъпнати за грешен формат видео. Така. Добре, не. Няма значение. Ще го върна в предното състояние. Е, така ще го направя. Ще се премързали в момента. Не знам какво правя в живота си. Hello! Хай-хай! Бло, здрасти! Ракия! Хаштаг! Това ще е много-много... Мазна ракия. Жълто, мислих си да взема някакво вино или нещо такова, обаче, често казвам, аз толкова не обичам да пия алкохол, че се отказах от идеята. Първаче. Това е уиски. Не, бърбане, бърбане. Малко воднявам. Така, това е идеята, че колкото повече клипчета правите, толкова сме повече шортчета мога аз да вада. Аз също си влизам някой път, като се сети, че нещо е било забавно, го вадя и го качвам. Или някакъв пъзъл интересен, или нещо такова. Така. Петото най-гледано шортче е отново от Hogwarts Legacy. И шортчето е ето това. Let's take Sebastian to Azkaban. Тоталният дебилизъм, но общо взето, който знае притчата за това как хобитите са изведени до от компанията на фелошипа, знае много добре. Да му дам малко сила. Слабичко ли е? Момент. I realize that, but it's the right thing to do. Let's take Sebastian to Azkaban. Ето. Учихте си го. You've been drinking a lot of mulled wine. Mulled wine on Christmas was my responsibility and I made amazing mulled wine. I have no idea what is your preferred one, but I struggled to find clear Merlot. So it took some time, but otherwise I'm really happy how it went and I'm really happy with the spices and everything that I managed to come up with.
Как прекара Коледа? А, чил, приятно, беше готино, отговарях за някои елементи от вечерята, малко ми беше приятно като цяло. А, send me your recipe. It's just, I mean, I don't have any exact amounts of the ingredients, but I can give you a list of what I put in there. I'll definitely do that. Вие как си прекарахте Коледата, guys and girls? Какви подаръци? Аз гледах на сестричката в Дискорда подаръците и беше много забавно. Това нещастно роботче, което тя разжурка, както аз журкам мърси някой път. Четвъртото погледане клипче в шортовете ми на YouTube канала е ето това. Което ако искате буда лелка да ви прави черна магия, ето това ще получите. Та-дам! Беше на връх Ботев. Yes, яко. И не си пратил ни една снимка в Дискорда. Или дори на лични някъде. Много малко харесвания. Всъщност това показва колко е плюса на харесванията. Има адски много нехаресвани и адски много харесвани. Те се анулират едно от друго. Преживя Сармагедона. Сърмите при мен бяха лозови, прекрасни, вкусни. Много ги харесвам. Не обичаш да снимат. Беше снимал самия връх как изглежда по зимно време. Аз не съм била на боте в зимата. Баклава и сърмито пръсване, ама се правят на луди. Те пред тебе не смеят. Абе, хора, стига сте писали сърми, бе! Видена красота. Умря от студ. То ти нямаш и месце по тебе, както баба ти сигурно казва. Баклава не си яла. Аз също не съм яла баклава. Сладкото беше торта. Домашна торта. Кака е тука? Сестърчето е тука, да. Да, абсолютно. Третото клипче, което е най-гледано тази година в Twitch, в YouTube, е свързано с пъзълчета. И по-точно как ги размазвам на... На дами и господа, вие бяхте напълно и тотално размазани от мен. Избядени от мрака. Дами и господа, вие бяхте напълно и тотално размазани от мен. Дами и господа, вие бяхте напълно и тотално размазани от мен. Дами и господа, вие бяхте напълно и тотално размазани. Съзмели сърмето обратна форма. Не си прав. Не си прав. Сърма има друга дума с А, която означава нещо различно. Сърмите са... Да. Да. Така. В коя... Чакай. Коя игра е номер едно с Twitch-а? Hogwarts Legacy-то има най-много гледания. Второ погледание е The Somnium Files и Nirvana Initiative. След това Zero Escape. След това Just Chatting нещата. И накрая е Disco Elysium. Което мен лично ме изненадва, защото Disco Elysium беше много яка игра, много нашумяла. И аз много и се накефих също така. Но да. Така. Второто клипче е много сходно, всъщност то е другото такова клипче от тривия игрите, които цъкаме. Дами и господа, вие бяхте отново разбити от мен. Моите искрени съболезнования.
Всички тук сте рип. Дами и господа, вие бяхте отново ви, разпити от мен. Сестричката, всичките сте в моите искрени съболезнования. И първото най-гледано клипче всъщност е единственото по-интернационално клипче като звук, защото няма български в говора, което много си така позволява малко повече гледания. Общо взето се казва Protect the ears at all costs. Идеята е, че ако забележите на Мърси ушето се дразни от кабела отстрани, тази невероятна поза с мен за защита е вследствие на това. Отново Мърси, да. Отново Мърси е в топа и е най-така харесвана. Опа. We look gorgeous. Yeah, we are lookalikes, aren't we? I've actually been planning to do a Mercy makeup at some point, but I'm really, I don't know, my creative juice is really low lately. Съм си мислила да направя Мърси мейкъп, да си бъди съм тук долната част в черничко и да си направя една маршчица от двете страни. Би било много сладко. Away from Horizon Zero Dawn. Yeah, it does. But unfortunately, I don't have that much hair, so... Well, yeah. Беше много сполучлив и добре направен за разлика от предишните. Съгласна съм, но има прекалено много хора, които гледаха Hogwarts Legacy и аз играх буквално, когато излезе, имаше и много чужденци, които идваха и така нататък. Следователно, да, и същевременно с това нямаше чак толкова много часове геймплей, че да се класира, тъй като и Zero Escape игрите, и Nirvana Initiative, и Hogwarts Legacy имаха по повече от 8 стрима всяка, докато другите общо взето, да, точно статистиката няма как да стане. Та, това е топ видеото на годината имам ли как да му извада статистиката само на него? 1,8 гледания. 1,8 как гледания. Всички други ги виждате 10 по 100-200 максимум. Тези имат по 300 и няколко, но това е 1,8K. Определено е гледано. Няма нито една киберпънк игра. Ами той Cyberpunk, аз не съм го стримвала. Имаше тук там някоя дребна игричка, но те няма как да са супер гледани. Освен ако ти не юрнеш своите приятели да дойдат да гледат с нас. Няма как да се качи нивото на гледанията. Така, след това статистиките продължат с... Запазила съм наградките за вас, отбелязаниците за разни неща. Съм ги запазила за накрая, така че... Оп, сори. Ами аз оставих настройката от клипчето. Клипчето беше по-тихо. Прав си, благодаря ти. Сега. Иначе да, колкото повече клипчета успея да събера, толкова повече ще има и за статистиката за до година. Art acceptance speech is longer than 30 seconds. Oh, I would allow acceptance speeches. Yeah, definitely. Чакай, долички. Още не сме стигнали до Twitch клипчетата и тия неща. Имам две статистики за Twitch клипчета. Сега вървим малко по-малко към тази част, но преди това...
се чудих дали ви се цъка нещо. Искате ли да изиграем някакво гарктиче, примерно? Дойде ли време за следващия? Здравей, Йоли, добра вечер. Ето, втори дядо мраз ще бъде обезглавен. Предният все още тук обезглавен. Ето, кажете с Богом на този дядо мраз. Замина. Рип. Дай малко насам. It is actually surprisingly good chocolate. I mean, it's very, very sugary and very cheap, but it's good cheap chocolate. I have no idea what's the ingredients. It's 30%. Воля милих чоколада, какао. 30%. Миндештенс. I have no idea. Може ли така варварщина? Yes, може. Да се чудих дали ви се цъка нещо от рода на гарктик или... За да не свършим прекалено бързо с наградките. Знаете, че аз никога не съм цъкала гарктик, така че... А, не, веднъж май го бяхме цъкали заедно с вас. Chocolate tastes different in Europe. It tastes different in Bulgaria. Compared to Europe, if I'm buying chocolate, I would buy it from a store that I know that serves, that delivers German products instead of Bulgarian ones. Balkan chocolate, Balkan products overall don't really taste normal. Ще спред на едно... Ой! Йоли, благодаря ти за подареното съпче, честица на Оникс, добре. С здраве да си ползваш иконките, Оникс-че. Чакайте, че трябва да се логда в Дискорда. Момент. Защо да е лесно, като може да е трудно? Оф, не бе. Между другото, разбрах, че е a thing да купуваш на гаджето си Discord Nitro. Не знаех. Ако в този стрим тачехме малко повече японската култура, щяхме да имаме интересно не. Така ще направя една стая в гарктик. Нямам си ни идея как точно се случиха нещата там.
Мисля, че трябваше някъде ето тук да ми е лицето, за да се крия някакви неща. Петнадесет играчите, откъде че няма ги запълним. То точки сложа, защото си нямаме идея какво ще правим. Български език. Не, мисля, че достатъчно добре знаем английски. Я да видим. А, не. Какво да цъкна? General Animals. Games! Games ще сложим. Добре, секунда. Тук трябва да сложа стример скрина. Йоу! Атомче, благодаря ти за подаръчетата. Чакай, че се оплетох. Уоу. Душичка, благодаря ти супер много. Влакче, да, Hype Train. 77% до левел 2. Това е заради на Йоли кивчето и сега и заради атомите. 5 съпчета подарени на Влади ДЦ, на Тишето Мареш Малон, на Мишо Михалев, на Аполомбеджи и на Нивката. Честити да са ви конките и да си ги ползвате със здраве, душички. Златни, мили, слънчеви и добре дошли на стрима на тези лъркващи душички. Пратих invitation линка за този екран зад мен в чата. Междувременно аз трябва да се ориентирам кой точно. Мисля, че това е правилният екран. Да. Как си играе това? Ами, получаваш като дролфове, ама е браузър-бейст и би трябвало да е по-лесно за командване. Влади не се е вясал по стримове от време, но... Ами, доколкото знам, Влади си прави детокс, дигитален детокс, така че е нормално. Разбираме го това нещо, че не се случва и всички сме много добри и мили, разбрани и не се цупим за нищо, нали така. Добре, докато се заредите хора, ще рисуваме мамути, ооо! Докато се заредите, ще отида да си сипа още чай. Временно ще си изключа камерката, за да не се чудите къде съм. Рисува се, траска се на това, да.
Тук съм. Не си мислете, че съм ви изоставила. Изобщо не съм ви изоставила. Омага, ай, получила съм иконка. Чучу, леле, какво е сладко. Чакайте да видя къде се намирам. Ето ме. А, Discord не може да спират Windows версията, остат само на web. Лол. Никакъв шанс, човек. Вича има приложение. Как бе? Естествено, че аз къде си гледам нещата според тебе. Добра вечер, Кулис, и честити. Чучу трейн, наградки на всички. Ако са неактивни, окей. А, чакайте, разбрах какво ми казваш. Ще направя нова стая. Разбрах какво ми казва, така е, съжалявам. Ох, то не ми... Ох, не бе, то ме прати в някаква рандъм стая по сега. Ей, секунда. Работи по въпрос. Как да си добавиш стария акаунт в Windows приложението? Просто се логини, ако говориш за Discord. Йоу. Така, Games. Official Players 15.100 Nero. Аз ще ви пратя нов линк, защото видях, че е дисконектнал хората. Съжалявам, за което не знаех, че става така. Ето. Еми, по един акаунт. По един акаунт може да си позволиш, господине. Ето, това е новата стая. Пуснах в Дискорда нов линк, съжалявам, за което мислех, че докато си направя чайчето, просто ще съберат хора. И ще стане по-лесно и бързо. Ви не, личиш, че не съм много опитна в тази платформа. Но вие ще ми простите. И чаквам ви търпеливо да се логнете отново. Не, дръж нещата PG-16. Нулички, ако обичаш. Ой, сестричката се присъедини и това ще стане забавно. Можете да цъкате и от телефона, ако не се лъжа, но не знам колко е добър интерфейс в това отношение. Тък ме ще почна да се чувстваш изоставен. Нищо ти така не че съществуваш заради разочарованието, така че всичко е наред. Така. Имаме място за още 2, 4, 6 души. Ако искате да се присъедините. Е, без да пишете са. Нека да не бъдем прости, като в стримарите, при стримарите, дето цъкат само лига. И от време на време разнообразяват с игрички, с такова нещо. Нека да не бъдем като тях. Добре, пускам. Така, аз започвам и имам да избирам между две неща. О! Чудо, той ми изтече търна. Окей, добре, няма да взема точки от това. На Боби е реда. Да, трябва да си избереш кое да рисуваш. Бързо трябва да избереш, защото аз си изпуснах реда. И да нарисуваш нещо, което да пише. Т.е. да, ние ще трябва да предполагаме в чата отдолу какво си нарисувал.
Нямам си не по това. Терадам тем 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 терадам тем тем терадам тем. Терадатата. Ма какви си тия неща? Пътник, сателити пробвах, да. Ох. Nobody hit the answer. А какъв беше отговора? What was it? Нищо толкова ти подсказва, ако си близко. Не е нужно да си, в смисъл, после може си тестваш неща. Аз съм много не знам какво се случва в тази игра. Не знам защо я пуснах. What's firing the hole? Bomberman! What the fuck is that even a word? Сърби ме един пръст, ама няма да го пусна. Абе, Крас! И ти като мене си спусна реда, много сме зле. Така да видим какво ще трябва да рисувам. Ще рисуват атомите. Те са двама, обаче не съм сигурна, не е честно. Yeah, I know. What the? Не, не пиши, не пиши да не си посмя. Пет, две, пет. What the fuck? Абе, Боби, какво правиш? Шут, окей, честито. Clash of Clans. Да, имайте предвид, че темата са игри. Така че... Чакаме Blood Gambit-то да започне да играем.
CS. Нурички вече стреля обаче. Ох, чакайте, че ти пуснах Caps Lock-а. Нямам си не дай по това. Боже, аз не мога да пиша. Stop the ninja! Не, не, The Last of Us, не. What the fuck? Нямам си ни идея. Аз го написах, сестричката вика. Plants vs. Zombies. Добре, да не може ли, човек, няма да вземеш никакви точки, ако не е разбираемо. Какво правиш? Сестричката избира сега какво да рисува. Краска, какво по дяволите? А! Алелуя! Браво, сестрички, това беше много добро. Браво, браво. Ето някой, който знае как да печели точки. Гледайте сега как ще се стане на първо място след още малко гесове. Вече взе първото място. Браво! Какво да го видим? What? Вие не са честни, сериозно ли има точно? Аз не знам кое, колко подзаглавия има. Нямам си ни идея. Аз от самото начало нацелваме близки. Ама не знам кое от всичките е. Стоп ми пише close. Не знам кое от всичките. Кое беше? Око, кое беше? Кое Star Wars беше? Остера, здравей, добре дошъл на стрима. Star Wars нещо беше, не знам кое. Изпробвах 7. Здравей също и на теб, човек със странно хоби. Добре дошъл в followers листата.
Страхи ли с такова хубаво име, може ли такива тъпи хобита да имаш? Той би трябвало да ти е ежедневието, да не хоби. Нямам си идея защо този вълк има гигантски портокал в ръката си. Trash Bandicoot. Най-накрая, между другото, последното приличаше. Радвам се за тебе, за ежедневието ти, душичко, ама си твърде прост за този канал. Чао. Само секундичка да... Да, ами аз няма как да не си загуба търна, защото трябва да се занимавам с модерирането. Но не е проблем, няма да се сърдя. Така. Едва ли пак е Plants vs. Zombies? Да, и аз нацелвам нещо и не мога да нацеля правилното. Finally успях. Окей, последния момент. О, душичката си е направил нов акаунт и се опитва да пише от него, въпреки че е баннат. Обаче ние сме такива Pac-Man! Pac-Man! Ох! Между другото, бана за тостера дойде автоматизирано от Twitch. Опитвам се да нацеля. Yes! Oh my god! Окей, най-сетне. Леле, 32-ма зрители, здравейте! Добре сте дошли. По принцип в момента такът community наградите, обаче сега разпускаме с една игричка. Трябва сега по-бързо решавай. What?
Може да четеш опитите на хората да познаят какво рисуваш, за да си поправиш рисунка. Не, Пакман, не, Пакман. Нямам си идея. Катери ли се? The fuck? King's Quest пробвах и аз, да. Цветове ли имало? Май цветове, не знам, не помня. Temple Run! Oh, fuck! Temple Run! Oh, it should have been easy. Крастовище. Цялата стори, добра вечер и на теб. О, изи! С първи опит! Давайте, давайте, можете, има още доста време. Мислете си какъв тип игри има. Темата на стрима е... Темата на играта на стаята е са игри. Благодаря за битчета за Sad Story, между другото, извинявай. Че не ти обърна внимание. Какво общо с King's Quest? Ами, оригиналния King's Quest има точно такъв тип дизайни. Като излезеш извън на замъка първоначално и започнеш да обикаляш отстрани. На мен точно на тази сценка ми заприлича. Първата, където реално мога да сгафиш тежко. Наваксвай. Аз с два пропуснати рунда съм много добра за наваксване. Мишанче, здравей! Аз не ти казах здрасти по-рано. Давай, докато се сетя. О, чакай. Това риба ли лови ли стреля с калашник за закрепане, такова кратечница върху носител, върху БТР? Тимс! Не знам какво се случва. А джетпек ли е на гърба му? Сестричката оцели! Кой рисува в момента? Отстрани може да видиш човека с моливчето в Blood Gambit. Apex Legends, what the... Човек, не! Как? Какво? Кой е от Apex? Ти не си сериозен. Кой е това? Само ми кажи Pathfinder и ще те пребия. О! Не, не, Покемон!
Дава ми от три пъти, че съм близко. Аз вече не знам колко игри с това да използвам. Мам! Всичките ми нацелвам кафе франчайза, но не мога да разбера. Не мога. Кое Супер Марио беше? Не, не беше Супер Марио Брос, беше нещо Out of this World. Аз пробвах 1, 2, 3, 4, 5 опции за Супер Марио. Всичката сме топа, обаче, Дъкхънт. Абе, имаше една тъпа игра. Майко, имаше една много известна игра. Здравей, Фришчето, добре вечер на теб. Флапи Бър, точно за нея си мислих през цялото време, но си някакви идея, как се казва. О, уел. Време за спектърчето да рисувам. Има ли място? Ами има. Чакай да намеря къде е линка за стрима, за играта. Ето. Чакайте, че... Нищо не се разбира. 10 са класна съм. Ох, Боже! Не! Щях да го напиша! Гледайте сега какво спрай.
Ако не познаете от това без хинт, не знам какво ще познаете. А! Избутахте ме до второто място с много усърдност. Благодаря ви за което. Я да видим на Боби къв му е късмета с, промптовете. Боби, рисувай ли? Рисувай! Боби, рисувай! Боби, времето минава! Котка ли е това? Не е стрей! I am. Добре, това е много ясно си личи какво е. Това е микровълнова с коза вътре, но не разбрах какво е. Петъп сейтън е за... Нямах много друга идея в главата си. Станах разгледал та рисунка, бе, човек. Какво е това сега? За майкровейв, да. Добре, разбрах. Отнеми малко време, но разбрах. Всъщност много добър, така, хинт даде. Ако повтаряш, Марио, аз съм така с покемон. Така с покемоните, навсякъде пиша покемон. Я да видим норичките, какво ще си избере да рисувам. Нашия арт гуру. Дай по-малко и по-бавно. Готово! Sandblock graph. Точно това е. Нямам търпение да видя какъв е бил отговора. You're holding the bottom of the leaderboard, are you? Oh yeah, you are. Civilization. Нищо, Крас, давай. You can do it, Крас, come on. You can do it.
Абе, Брейкраш, като никой освен тебе и още един човек от 20, които са в чата, не са познали, значи не е елементарно. Просто го е направил така, че вие двамата да го разберете. Стара играта мацка. Човек, 90% от хората в чата са я пробвали, ако не са я играли. Убедена съм в това. Не знам какво правя в момента. Чакайте, трябва да отговаря. Да отговоря на... Не, чакай, пиша. Той е било The Forest. Аз написах Forest. И то ми казва Close. И аз се викам каква е тази Forest игра, която не е същата като тази, която си мисля. Добре, както и не. Нямам си идея. Само аз няма да позная грам тука. Ей, честито на атомите! Спечелиха второ място за Спектъра и трето за Боби. Браво, поздравления. Беше на косъм Спектъра да вземе... Оп, чакайте. Не. Няма да има друга игра за момента. Хитмен. Аз за Хитмен ще му нарисувам голата глава и баркода на тила и съм сигурна, че всички ще познаят много по-бързо. Ама, какво такова? Аз снайпер играх почти всеки шутър, който цъкам и заради това бях супер объркана. Мишана и тя така. Не бе, те доста хора познаха, така че в случая поне е станало. Чакайте сега. Трябва да продължим с наградките. Продължаваме с най-гледани дълги видеа. Така, най-гледаното YouTube видео за годината, т.е. най-гледаното през тази година, е клипчето, което е качено преди доста време. Ето това клипче, което е Siberia The World Before Prologue геймплея без коментар. Виждате, тази година е събрало 222. 222 гледания, което не е много, обаче най-много на фона на другите. Пролога беше най-зле. Беше окей. Все пак е някакъв вид тест. За тези от вас, които се чудат, сега ще ви го извадя да го гледате. Ах ли е време за шоколад?
Всеки път, като си изпия чая. Чудовищни сте. Чудовищни. Така, пускам го да тече. И след това вада новия дядо мраз, който ще бъде обезглавен. Този път ще го обезглава директно с картинката за разнообразие. Ето. Опа! Опа! Кой остана без глава? Кой остана без глава? Дядо мраза без глава. И така ще си стои чак до другата година. Инсулинова резистентност. Имате доказателство, да? Единственото нещо, което беше сериозен проблем с този пробък, беше оптимизацията, защото лагаше като за световно. И беше неиграемо. Отивам се зипа вода. Не знам дали има живот в турбичката ми чай, но със сигурност с този шоколад ще имам нужда. Но да. Пробога, знаете, излезе известно време преди самата игра и имаше много време, което да... Отишъл царя на война и се върнал без глава, за който пълни град с едно растение. Между другото ми е познато самото нещо, но си нямам и ни идея какво е било. Аз мисля, че тогава... че това го ползвахме за нещо без растения. Не знам за какво става въпрос. Играхме го нещо, деца правиша с ръце. Поне по мое време. Е така лагеше през цялото време той пролог. Но като цяло Сайбира четворката беше муа. Да, и аз за това си мислих о кулис. Сестрички, при мен няма млади хора, всички са ги играли тия игри. Другия вариант е да започна да стримвам. Здравей, Майси! Здравей, Мил! Излезе ли си от къщурката? Ела? Ела? Майко, каква си заспала? Мо, миличка, душичко, сладка, пухкава. Ела? Ела? О, миличка. Тя до сега си беше в хралупката. И сега излезе от там. И седи е така. И е супер бавна. Само по свежо хлебче трябва да намерим. Оф, не съм логната във Фейсбук, съжалявам. Иначе щях да го пусна. Та, това е най-гледаното клипче за тази година, т.е. през последните 365 дни. Не казвам за тази година, защото не съм проверила от аплоднатите тази година клипчета, кое е най-гледно, а проверих кое клипче има най-много вюта тази година. Това като цяло този клип, макар че е отвратителен, има
най-много вюта от как съм го качила. Имаше супер много вюта първоначално. В момента е 7.6K вюта. А пък... Да. Заряза дамската банда. Да, между другото, Мишанчето е така, ама то тя има някакви... Къде ги? Изчезна. Добре. Така. А най-гледаното косплей видео, защото все пак реших да обърна внимание и на това. Най-гледаното косплей видео е моята презентация на Наусика от 2017 година, две години преди COVID. Сега ще ви покажа статистиките и за това клипче. Ето тук може да ги видите. Тази година това уважаемо клипче набарало почти 2000 вюта, без 15. И всъщност някой доста е кесил на него. Три години. 2019 удариха COVID, моля ти се. 2019 ми беше почивката до Япония планирана. И нямаше как да се случи заради COVID. Така че не са 3 години. 2 са. Защо чак сега има популярност? Ами, причина едно. Наскоро се сетих actually да си апдейт на съдържанието на каналите. Причина 2. Студио Гибли току-що извади нов филм, който естествено бута всичките неща свързани с проектите на това студио. Клип, това новото филмче, ако беше Кимитачи Нан Тейрука, The Boy and the Heron, или Момчето и чаплата на български, съветвам да гледате на кино в България, защото по принцип много са се борили от профилм, за да вземат правата върху някой проект на това студио. И това е първият път, в който успяват да вземат права. И колкото повече хора ходим да го гледаме платено, толкова по-добре ще е за като цяло взаимоотношенията на нашата дистрибуционна мрежа и тези така обичани от мен лично творци. И ще съм много доволна. За мен лично това е далеч от най-добрия филм на студиото. Но анимацията е много красива, музиката е супер приятна, историята е малко по-детска, отколкото аз лично харесвам, но нали, не всеки филм е Grave of the Fireflies. Но предполагам, че това е причината Наусика клипа ми да има най-много вюта през този период. Ето сега ще ви го пусна да го изгледаме заедно. Искам също така и да кажа, че това беше първото ми представяне на сцена. И тогава бях решила да тествам уменията на хората от Comic-Con, Aniventure Comic-Con, като имах условия за това как да се пуска музиката, какъв тип осветление да има, лъчите трябваше да бъдат определени цветове в определени моменти. След две репетиции на сухо, на генералната репетиция нещата бяха перфектни. И като излязох на сцена на реалното представяне, нямаше нищо общо с генералната репетиция. Объркаха цветовете на лъчите, объркаха кога да се сменят нещата. Тотално. И аз в някакъв момент просто им казах what the fuck, нали? И това беше. И след този опит се научих всичките светлини ефекти да се опитвам да си ги правя в клиповете. Където искам да е по-светло, имам по-светъл клип, където искам да е по-тъмно, имам затъмняване в клипа. Ако искам някакви ефекти, се опитвам да ги направя или на сцената, или в клипа. Thank you, Cross. Enjoy your evening. Thanks for participating. Thank you.
Ето този лъч трябваше да бъде червен и бял в различни моменти. И аз трябваше да го успокоя, ама той не си смени цвета. И аз си търсих тук другия процент светлина и не се получи. И само е така им права, нали? Нали, код такова, брат. Да, това е най-гледаното клипче за годината в косплей канала ми. Ако искате да последвате косплей канала, пращам ви линка в чата. Ами, Дико, аз мога да ти кажа, че това стана много добре на генералната репетиция. Беше перфектно направено. Аз заради това бях изключително изненадана как успяха да го направят на 20% на реалното представяне. И пак казвам, аз набутах много неща, които исках да тествам, за да видя доколко могат да се справят и доколко не могат. И видях доколко могат. И заради което вече всичко е в мои ръце. Да, пращам ви косплей акаунта ми, ако се интересувате от такива неща. В него ще видите някакви неща, свързани с крафта, съветчета. Повечето ми представени от сцена, ако мога да ги взема от ивентите, ги взимам и ги качвам. За съжаление, някой ги нямам. Например, това, което е от Комикона последния представянето, имаха професионално студио, което записваше, което въпреки, че имахме и репетиции, 90% от нашето представяне мен ме няма в него. Ишунсо и Кьорако от Bleach Brave Souls. Реално те просто се опитват по някакъв начин да хванат движение, което имаше репетиция и можеха да разберат как ще се случи. И отделно от това, той седи на едно място и obviously е лесен за снимане, но човек, който прави повече неща, би трябвало също да се вижда от време на време. Да, бях малко садната от този въпрос. Сега ще видите как. Литерали? Трябваше да снимат от обратната страна, защото излизането на хората е винаги от едно и също място, излизането от тази страна, а те не я гледат, което е абсурдно, защото всички косплеери излизат от тази страна. You bastard! I heard you are the one responsible for the release of prisoner Aizen. Is this a question, Soifon? Why did you let Aizen go? You are responsible for all these deaths! I knew you and others held a grudge against the head captain. That's why you can stay so calm. Now, our organization does not exist to cry over the destruction caused by a few. We exist to protect. And this is what Aizen can help us with. Wow, that's impressive. You must have rehearsed this speech a lot before you let Aizen go, right? И тук аз излизам извън кадър отново. И другото, което е публиката от тази страна. И не знам защо. И тук пак ме няма в кадър. И не знам защо те не са там, откъде гледа публиката. Ама. Don't overestimate yourself, Soifon. You are but an assassin. And without the intent to kill, you will not be able to hurt me. Да, не можах да намеря по-качествен запис от това. Няма никаква логика. То си прави ли ти още проблеми да ходим да го набием? Добре. Имай предвид, че той е активен ларпаджия и води обикновено ларп зоната, така че ако искаш да го бием, винаги мога да отидем на ларп зоната, той даже самия.
Имам ли цяло видео от клипчето, което се показва като ме фалоуват? Това мърсито ли е или трелонито? Имам и мърсито и трелонито на акаунта. Може като отидеш на канала да ги намериш. Мисля, че ги имам качени. Може да ги нямам качени. Защото аз смених малко... Айто трелонито е тук и мърсито е тук. Да. Добре, така. И с това приключва списъка с статистики. Всичко друго е по-насочено към хората, които по-точно пет личности, които успях да извадя статистика и да ги отлича с нещо по-специално от мен и ще получите едногодишна допълнителна роля в Дискорда, което не ви дава абсолютно никакви бенефиц, освен, че ви пиша до името друго нещо. Така. Ще започнем с категория. Чакайте да скрия той чудо. Ще започнем с категория. Най-шумни фенове за 2023-та. Това означава колко хора най-много са чатили и са енгейджвали като цяло по време на стрим. Това включва участие в хайптренчета, но не точно повече включва използване на листенцата, включва чатене, включват появи. И е една комбинация от неща, които не са точно описани. Така, надявам се, че сте готови за изненади, защото чета вече в чата какви са ви предположенията и мисля, че сте доста объркани. Ваучер за Lidl. Качи си апа на Lidl и ще видиш какви ваучери мога да ползваш там. Така. Атома казва, няма да съм аз. Завърчика казва, два атома или нулички. Не, между другото, има хора, които actually следят игрите и седат и по нощите помагат с... А година ти е слава. Почти съм сигурна, че няма да си в класацията. Добре. Добре, да видим кой всъщност са най-шумните фенове тази година. Оп! Кво стана? По някакво стечение на обстоятелствата, Приста и Степич са изпреварили атомите и нуличките. Смятай. Оп. Loudest. Ето, даже имам специално за теб. Чакай да мютна музичката. Ей, Думашинче, благодаря ти, душичко. Жив и здрав да си. Благодаря ти за съба. Поздравление на Степича за това, че според статистиката на Twitch, за която не можах да намеря точна информация, най-енгейджващия човек. И едно нещо ще му призная. В повечето случаи, когато съм забивала по игри, той е бил човек, където е там да мисли и да ми подскаже нещо, докато се разтълкуваме. Няма го да си получи наградата.
Та, това е първия комьюнити победител на тази годишните награди. Браво на Степича. Сега ще пусна обратно музичката и ще продължим с нещо, което ще има малко по-забавен елемент. Нещо, което статистиката обяви, че гледаш примерка, която не познаваш. Само да. Не, как ще не го познаваш, глупости? Топ 3 си е добре. Да, атомите са силни. Така, следващото съм го подготвила с клипче. Така че се подгответе да гледате нещо много забавно с мен. Направих една малка компилация, която е свързана с специалната награда за това кой реално е най-активният за правене на клипчета човек в комьюнитито ни. Без много изненада за него си и за мен, защото аз гледам всичките клипчета и ги разчиствам от време на време, защото е голям спам. Да, точно така, точно така. Сега, without further ado, ще ви покажа кой е победителя в тази категория. Оп. Пускам и едно конграт. Йей! Congratulations на новичките! Браво, Лорички, благодаря ти много за активното клипване, макар че в повечето случаи нямам какво да ги правя точно тези клипчета. Така, ако се чудите за какво става въпрос, става въпрос за това, че проверих статистиката на тема това приблизително кой колко клипчета е правил в канала ми. Не, че имаше нужда. Господин Лорички прави по две клипчета на предаване. Или поне минимум едно, като е за лека нощ, но обикновено за здрасти и за чао прави по едно клипче. И съм събрала тези, които не съм изтрила от архивите в една компилация, която сега ще ви пусна, за да я гледаме заедно. Така, ще спра клипчето, което тече в момента с музиката. По-късно ще апдейтна. И ще ви пусна да гледате с мен това клипче на Норичките. Здравей, Норички, добра вечер. Лека, Норички, лека. Лека на новичките. Благодаря ти. На теб ти пожелавам да си прекарваш добре вечерта и уикенда, да имаш приятен, хубав, привлекателен уикенд. Лека нощ, лека нощ. Да. Това е част от асортимента на клипчета, които обикновено разчиствам, честно казвам, защото не знам какво да ги правя аз лично, но пък беше забавно да ги взема. Може ли ти прата клипа? Разбира се, ще ти го прата. Ще ти направя един WeTransfer и ще ти го прата като линкче в Дискорда или в Twitch, където предпочиташ. Какво? Да, иконката, да, абсолютно в превюто. Здравей, Оникс, добре дошъл. Ето, пак ще го пусна. Не, това са клипчетата в Twitch, които под екрана, под канала, на самото видео, като ховърнеш, имаш опция за клипване и това клипване реално ти изрязва част от току-що миналия стрим и правиш хайлайт един вид.
И този хайлайт отива в моя интерфейс като стример, но общо взето е public by default. Аз мога и да ги крия, мога и да ги делетирам, мога и да ги правя на шортчета за YouTube и да ги качвам в други социални мрежи и така нататък. Та, реално, до някаква степен на мен ми е удобно тези клипчета да ги ползвам за архивни цели и ми е забавно да ги гледам след това, ако има нещо интересно. А в някой случай аз сама си изкарвам, за да мога да ги ползвам в социалките. Пускам го още веднъж това, за да видите за каква лудница става въпрос. И това са само 5 клипчета, примерно. Той прави всеки път. Лека нулички, лека. Лека на новичките. Благодаря ти. На теб ти пожелавам да си прекарваш добре вечерта и уикенда, да имаш приятен, хубав, привлекателен уикенд. Лека нощ, лека нощ. Очилата са... Да, очилата са ми предписани за работа с компютър от офталмолог. С... Нямат диоптър, но имат предписан филтър. Лека, лека. Да. Вас с бъдгъбита няма ли? Душицо, за съжаление, за Дискорда не съм извадила статистика, защото не можах да намеря как. Иначе опитах да видя в Дискорда къде какво мога да извадя, но не можах. И за до година ще трябва да се съобразя и да направя нещо и за там. Иначе много любов за вас, двамата също. И за импропърчето, и той пише там, тук почти не се вязва. Така, махам нуличките. И продължаваме с още една наградка от комьюнитито, която е много лесна да се досетите кой ще спечели. Сега ще ви покажа каква е. Ето това е категорията. Без статистика, че глави мястото. Само за сестричката, да. Biggest Spender е реално човека, който е набутал най-много средства в канала по един или друг начин. Като много ви е лесно да видите отгоре кой е дал най-много и се е събвал и е подарявал и отделно от това. Така. Да, Дашто все още държи този момент. Но за до година предполагам, че Атомчето ще го избута тежко. Поздравления на Дансито и благодаря още веднъж за сапорта и на него и на всички, които си давате парите за този канал. Не съм много сигурна защо го правите, но съм ви супер благодарна, защото ми позволявате да стримвам по този начин. Аз съм ви казала, Twitch се и самоиздържа и каквото влезе в него, отива в него. Така че поне имайте си едно на ум, че заедно правим нещата да се случват. Поздравления на Дансито и до година ще има сериозен чалендж в компанията. Картофа е вече неактивен, така че той ще изпадне вероятно от класацията като цяло. За до година студиото на Quern изважда ново заглавие. Обявих го буквално минута седмица, така че очаквам с нетърпение да видя какво ще се случи там. Следа с интерес и други неща, които се случват. Повечето са индии, за съжаление няма какво друго да правя, освен да ги наблюдавам тях. Печетата не се ли броят? Броят се, но 100 бита са 1 цент. $1 в цент.
И отделно това той се таксува с... Десислав, не знам човек. Не разбирам от пила. Но да, честито на дансито. И благодаря за това, което правите. Общо взето, вие сте голяма част от този канал и това, което се случва в него. Момент да видя къде съм. Така, остават ми две награди. Едното е статистика, другото е Special Award, който много исках да дам аз лично. Така, преди това обаче ще пусна да разсъкаме още един гартик, за да се разчегъртаме малко. Ще направя една нова стая. Този път, айде пак ще направя си игри, защото сме много добри на това. Слагам инвайта в чата. Съм стример скрина тук и си вада. Моя скрин от тази страна. И програма за лесни дизайни, свързани с маркетинг е, е това. Благодаря за фола, на който ме е последвал, не виждам. Добре, браво за тебе, браво за тебе. Еми, маркетинг, маркетологите и социал медиа менеджерите ги ползват нон-стоп тия Canva неща. То това е за дизайни, свързани с маркетинг. И какво искаш? Онлайн PowerPoint. Ми може да правиш видеа, може да правиш презентации, може да правиш графове, може да имплементираш Excel таблици, може да пускаш данни да си мърджваш с други платформи, Google Drive-ове. Сега кой за какво го ползва? Ти е техен проблем, но като цяло. Още някой иска ли да се джойне? Има линк в чата. Атомче! Оле, чакайте, че ми кликна микрофона. Аз нещо много си извиках, извинете. Добре, мисля, че се добавихте достатъчно хора. Или да изчакам още малко? Да не стане много бавно. Пак ли ще има? Пак има спектърче. Ето, последно линкче пращам и пускам старта. Ох, майко. Добре. Пак темата е игри, да знаете. Скори, че това е в розово, ама забравих да сме на човечето. Аз ще продължа да си рисувам.
Е, много сте добри, браво, благодаря ви за точките, очарователни сте. The Summer Over the Rainbow is Closed. Мишли, идва, Мишка. Давай. Изобщо не се свени. Ние сме много зле всичките. Окей, добре. Успях, хванах последния такова, като се запълни цвета. Мишанче, то всичко е по време. Няма как да забавиш когото и да е било. Просто ще ти изтече времето, ако не се справиш. Бой! Нещо е в кафяво. Расисти ли сме? Какво се случва? Писа мен. Хора, тенки кон. Това не прилича на мъ... Защо беше кафяво? Прилича на... Прилича на ония камен от The Fantastic Four. Колкото и да сочиш едно и също, няма да помогнеш повече. Half-Life. И 200 пъти да го посочиш, ако не сме го схванали, няма да го схванем. Защо червено? Thank you.
Окей, добре. Сънчо не игра, Мишанче. Що не дойде в играта да цъкаш с нас, ами? О! Ще си номер едно. Да, то всички така с таблетите. Да взема и аз да извада моя. Скоби няма да ми оправи състоянието по никакъв начин, но поне мога да твърдя, че заради липсата му съм толкова зле. Окей, почна. О, подяволите, какво е това? Пак ли е? Сериозно ли е същата игра? Ах, проклетници мръсни! Та ще събереш точки без нужда. Гадни повторения, мръсни! Аз съм същата, Мишанче. Не се притеснявай. И аз половината игри не ги знам какви са. Що за коза? Иначе виж какво преди малко някой го беше нарисал по-добре. Просто копираха създанието. Всички сме с мишки душа. Изи! Йо! Изо! Извинете. Фриза обаче с портала вече разби, браво, моето момче, браво. Мишанче, изчакай да свърши рунда и тогава пиши. В Twitch-а. Защото ако някой гледа, тук ще види. Има и NHL игра, боже, всякаквите ги има, както FIFA ги я има и всичките са ни EA. Оникс, не! Ио! Как така ще загубиш рунда, бе? Гас идиота, това аз никога не бих го направила. Да ви напомня за предните два пъти, в които точно това направих. Как задраска това нещастно нещо. Много приспивна музика. Е, то е за хората, дето са тук да чилват. И без това спиш. Боже! Главата ми, какво се случва? Това си втора ли излезе? Що главата ми не го? Не, кога е излязла? Колко време е минало тук? Не е това, което си мислих. Здрасти, Буро, добра вечер и на теб. Идваш точно на време за... Какъв беше? Кажи, какво беше? И ти за субнотика мислиш, ще съмняваме. Спусна повечето Community Awards. BioShock. Тайни Тина. Добре. Чакай, какво е това? Да, това е Снейка, ма. Не, долари са това.
Нямам си ни идея. Съжалявам. Сигурна съм, че нещо много лесно и те си няма пет. Боже господи му. Как няма да го разбера от тая добра рисунка, бе, пусто му. Внимайте са. Значи много сте зле. Това е перфектното нарисувано. Не знам какво искате повече от мене. Вашето, че някой позна Monster Hunter Werewolf. Дома му беше тегъл. Бих ли изиграл Ghostwire Tokyo на стрим? Добър въпрос, на който няма отговор. Не съм сигурна, че мога да направя достатъчно чил тая игра, че да върви за канала. Ми е адски познато, което го рисуваш и не знам откъде. Не! Не зачита покемон, не ми рисува и покебол. Не! Да не игра! Да е определен покемон. Не е Jigglypuff. Желавам. Това трябваше да мога да го напиша като хората. Литерали седя и се чуда как се пише и кое беше от тях. Но схванах идеята, че трябва да е някой определен покемон. Отидох да чета на Jigglypuff генерациите, еволюциите.
То беше аниме, сори. Майко мила! Не, Покемон Кърби. Аз хванах какво се опитва да направи. Пробвах с Марио нещата първо, след което смисъл вървяхме към Nintendo тематиката. Ай, честно казано, ако искам да напиша Кърби и като го нарисувам, никой не се сети, ще се опитам и аз по някакъв начин да подскажа нещо друго. Аз тотално забравих да пиша в това, както и да е. Връщам се към играта. Това е най-лесното. Остави го! Остави го! Не го поправи! Остави го! Те ще сетат. Е, типах така го нарисува. Трябваше да сложиш половинки. Overwatch вика. Overwatch вика, сестрички, моля ти се. Няма да видим Blood Gambit. О, атомите на 99 точки. Пак ще спечели. Пак ще спечели. Знам какво се случва. Не мога. Значи, вижте, само аз мога да бъда толкова искрено съпричастна към вашите знания и умения, че за втори път да се хвърлям в тази тая, в която не мога да позная нищо. Его Overwatch. Аз вече толкова съм я банала от главата си тая игра, че нищо не мога да ме върне към нея. И логото да и вида няма го разбера. Много хубаво го рисуваш, но не мисля, че разбирам какво е. GTA Великия. Да, много добро, много добро. Атомите пак спечели! Честито, атомче! Ей, влязох в топ 3! Ей! Какъв беше отговора на това, извинявай, сестрички? Dance with Granny! Каква е тая игра? Защо беше отлично нарисувано, просто никога не съм чувала за такава игра.
искате ли още една? Ще пусна инвайта за още някой, ако иска да дойде. Джойнвайте с линка от чата. И пропускаш. Добре, само трябва да излезеш от... Ще те кикна. Нямам си ни идея какво беше това, човек. Вече си в това. Добре, чакайте. Спрете. Ще направя нова стая, защото има проблем явно. Ще направя пак с игри. Не знам на какво се дължи. Но ето сега набързо я направих и е готова. Пускам нов линк. Джойнвате се през този линк, който току-що пусна, който се вършва на X3. И ще изчакам да се присъедините максимум хора. А, не забравяйте, че има още две наградки за членове на аудиторията, които направиха нещо забележимо през 2023-та. И след това вече ще можем да си правим каквото искаме след като ги раздам и тези. Напомням, че петимата души, които получиха специални награди този стрим, ще получат едногодишен такова юник рол в Дискорда. Така, мисля, че събрахме доста хора, така че кликам старт. Все още можете да се джойвате. Пиле. Значи виж сега, ако обичаш. Добре се справихте, браво, браво моите момчета и момичета. Къде изглежда играта? Задъвкано и сплюто пиле. Опаре пак това. То пак иска ни бие. Това е някакво смръдливо, изпупено нещо на пода. Game.
аз не мога пиша. Не, че това е вярно, да. Това беше... каква беше? Space Invaders. Е, чака, верно ли? Както те, не беше толкова зле даже. Това трябва ли го цензурирам сега? Извиняй, но... Изи, благодаря ти. Много си добър в рисуването. Erection. И аз това си помислих. Мандолинка. Мишанче, казах тихо, докато не свърши рунда. Да си дошла да отгатваш. Beat Saber. Тя само за разсейване. Бъха, колко сте тъпи, как не знаете една игра. Да. Така за целия свят на мен, почти всеки рунд. Това е жълто пулп. Е това докато играеш като обезглавявам дядо Коледовци и дядо Мразовци. Добре, добре. Добре, слушам. Ето го. Ето го поредния, който ще бъде обезглавен. Така да го така и така жава. Rest in peace. Така, аз съм Веня, веднъж няма да се опитам да напишеш етня. Трички. Все още имам остатък в чашата, обаче не изчака достатъчно. През цялото време съм го писал грешно. О, мирички. И за да си напишеш това, сега си пропусна реда. Боже Господ. Честно ли, нямах си ни идея как се казва тази игра. Следа на мацка в
TikTok, която го цъка супер агресивно. И ми, ми е много забавно и си нямах и на идея как се казва тая игра. А маската е супер забавна. Е, какво това са? Какво направи? Целих толкова близко до моето събмитване. Четири опита да напиша over cooked и не успях. Не мога да разбера. Защо? Другото остана ви само още един дядо мраз с глава. Да знаете. Щом има пентаграм. Какъв пентаграм бе? Това са някакви цветя отпред. Късно пусна тоя хинт. Какво беше? Вентилаторът със звездивик. Опа, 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 опа. Някой вече се сети. Сериозли. Нищо. Има двама души, които схванаха мисълта ми. Еми, другото беше нещо, което не съм чула през живота ми. Skyrim. Е, с Dragon Age бях близко. Поне по моята глава.
Да, толкова различни интерпретации, съгласна съм. Добре направено. Добре направено, просто аз съм тъпа. Дойте и гледайте как просто ще... А, добре, беше третото. Хубаво. Ба, тая, какъв е този скоростомер, където стотицата ти е последна, бе? Какви си тия коли да я ползваш? А, коли са, не е така. Не е така, без такива разбиранки. Излязох от топ 3 срамно. Лада и хубаво. Аз помислих, че е кантар това. Ма какви си тия кръгчета, бе? Какви си тия кръгчета? Докато разбера, докато си махна спейса, т.е. докато си сложа спейса къде е мястото. Буквално слагам спейсовата където ми падна, ако ме видите как печатам, ще ви стане лошо. Да, да, Тони Хок, след като аз го написах, сега всички го пишат, ама не, вярвам. Къде е спейса на Марио? Ами, има няколко опции. Преди ото, преди като и след като. Ако имаме човек, дами и господа, имаме стикмен. Който държи листо... Ей, не е това. Имаме човек, който държи листо. И... И гъба. Гигантска мишка. Имаме човек, който се бори с гигантска мишка, с листо.
Е, ясно какво е. Кажи какво беше. Кажи какво беше. Започна да цензурно вика. What? Абе, лол. Окей. Да, със сигурност монополито би... Witcher. Не. Не беше добро. Но се повтаря вече тази игра. А, почна да ми се по-колко. Айде, Жоре! Дай! Дай, моето момче, дайте ми какво можеш! Дай тук направи едно онигири за всички да има. Играта продължава просто. Сега ще ви го върна, мога да го гледате и вие. Не! Пример скрина не работи. Еми... ми гледа отговорите. Моля, пак заповядай. Гледайте сега. Избирам същото, което по...
Смени се, бе. Много се опитвам да не виждате какво пише, ама не се справя много добре. Така или иначе това ще е последната игра, защото така или иначе се кръшна. Страшно. О! Газ ли бие или спектъра бие? Май аз, защото първо отговорих. Това е само, защото ми виждате отговорите. А така, така. Взимай уроци от как си шинола на тема как се рисуват тия неща. Аз само защото видяхте какво трябва да напишете във този отговор. Айде да четите на атомите и на нулички и на спектъра, защото аз много нечестно избутах последните точки. Няма да играм повече. Оп. Да, продължаваме с последните две наградки за публиката, за хората от аудиторията. Надявам се, че са тук, за да видят за какво става въпрос. Следващата ми категория е най-гледан клип в Twitch, който е направен през тази година. Чили е този клип? Много интересно. Статистиката беше много ясна, трябва да ви кажа. И, за съжаление, actually е клип, който има някакъв вид смисъл. Та-дам! Победителят е Буро! Клипчето ще го пусна. Честито на Буро. Сега ще пусна клипчето. Само секундичка да видя къде беше. Ето го. Момент. Пак е от Хари Потър. Скривам конграца. Само секунд, има музика на бекграунд. Добре, това беше, това трябва да се види още веднъж. Да, много се гордея със себе си. Да, това е топа. Топа е това. Колко гледания има. Ще погледна.
Я ще ви кажа колко гледани имам. Само да върна музичката да върви. Аз съм второчасен в YouTube. И за вас приз няма ли? О, знам, съжалявам, просто не можах да намеря статистиката. Исках. Дай така да се цупиш сега. Те първа ще става още по-готино това. Новогодишното. Тук няма клипове. Че има 37 гледания. И искам да кажа, че това, което беше второ, буквално 2 часа преди стрима, когато завърших сетъпа за наградите, сега го е избутало и всъщност на първо място в момента е друго клипче. Но, не да ги броим, защото аз съм казвала, че правим неща с клипчите и вие сте почнали да ги гледате. Така че няма да го бъде така. Не напише нулите вече. Няма да пише новите. Навишавам, че клипчето беше второ. Но, да, честито на Буро, той е предпоследния човек, който ще получи спешъл къстъм роля в Дискорда. И последната ми награда, която имам да дам и благодарствена такава, е спешъл награда, която мисля, че всички ще се досетите за кого е. Просто защото на мен ми носи много удоволствие, когато видя това. Да, това е специалната наградка господин Честит Петък. И предполагам, че сте наясно за кого е. Защото уважаеми господин Петък нон-стоп ни пожелава честит петък и винаги е на време, винаги подсеща и никога не се цупи на сериозно, че не му обръщаме внимание. И... Надени брат, сестричко, стига! Ще ти дам специална награда мрънкала на годината до година. Стига! Ако имаше как да извада статистики, щях да извада. Няма да дам на друг. Ти ако не искаш, ти я ползваш, няма си я ползваш. Наградката ти е спешъл роля в Дискорда и ти прави каквото искаш с нея. Къде ти е сребърния медал? Не мрънкаме да станеш, тя продължава обаче. Да, наистина всъщност поздравление и на един атом и на други атом. Не знам как са свързани един с друг в момента, но да ви е дебела връзката помежду ви. Обанентно. Добре. Не, камерата ми защо? Камера защо? Почваш да честитиш съботите. Аз съботите не се радвам като дойдат, защото означава, че вече съм си изяла от уикенда. Броя петъка за част от уикенда. Чакайте да спра така кафония. Но да, с това приключват
приключват наградните части от от програмата. Искам да ви напомня, че няма да има регулярни стримове януари месец. Евентуално в февруари месец пак ще се върнем. Ще има повече косплей през новата година. Ще има не точно крафтене, но имам да работя върху евентуално да успея да си направя 3D файл за принтиране на лъка на Sailor Mars, което много ме вълна, защото не съм работила с програми за такъв тип неща до сега. Имам да мисля евентуално някакви повече интеракции. Планирала съм да обогатя и поправя грешките в забавните факти от ботовете. И отделно това смятам да 3D принтинга, не ли читане в косплей се пита. Не, 90% от косплеерите, които имат пари, го правят. Благодаря за специалната награда. Thanks for the film. Thanks for coming by and staying. And I hope that you have a wonderful New Year celebration and everything. Like the New Year starts well and you enjoy your January, etc. etc. Пожелавам на всички едно прекрасно посрещане на новата година. Да ви е забавно, с мярка. Да се държите прилично, с мярка. И да целунете любимите хора на нова година, че да ви започне сладко 2024-та. И котки. Любимите хора, любимите котки, любимите кучета, каквото искате и каквото ще ви донесе радост да целункате на нова година. Януари месец все пак стойте на штрек в Дискорда, защото може и да ми се отвори една-две възможности да участвам с други хора по стримове. Ще видим, ще ви държа в течение. За момента нямам нищо сигурно, така че да, keep in touch в Дискорд, ще ви информирам, когато имам повече информация. Отделно това, гледайте да не прекалявате с секса по време на новата година, защото хората твърдят, че години, които имат само четни числа, водят до прекалено много забременявания. Не съм сигурна, че хората в моя канал могат да си позволят менталното натоварване, което ще дойде с едно или повече деца. Ако търсите източник за тази информация, ще трябва само да си го намериш. Айде! Любовки! И поздравления на наградените, ще ви дам Дискорд наградките веднага след стрима.